Са хора, аз съм Марти, добре дошли в нещо видео, в което ще реагираме на една малко по-стара драма, която силно вече има над седмица, а именно драмата, която се случи с напитките на Andy Studio и техните приятели, а именно Lava Bear, и ще разберем дали всъщност тези напитки, или по-скоро ще се опитаме да разберем, дали всъщност тези напитки са отровни, дали наистина, не точно отровни, ами дали наистина в тях има нещо, което не трябва да се консумира от децата. Но, разбира се, за да направя това видео, трябваше да си сваля скапания TikTok, защото не са го качили в YouTube, в смисъл хората не са качили тези видеа в YouTube. И сега първо ще реагираме, разбира се, на хората, които отправят критика към Lava Bear, и след това ще реагираме и на отговора от Lava Bear. Тук трябва да се отбележи, че между другото Анди и там Дени направиха отговор, което е доста странно, защото по принцип те не са такива, смисъл не отговарят на критика, което е лошо според мене. И това е добре, че са го направили. Затова да, можем направо вече да започваме. Знаете, ако искате се абонирайте, ако искате не се, започваме. Така. В това видео ще се опитам да съм малко по-сериозен, за да мога да разберем горе-долу за какво стана въпрос, защото това не е толкова лигавщина, колкото е, примерно, сериал на Лилия Начкова, така че... Напитки. Показвам. Не е пито кой знае колко. Поглътка. То... Даже пито ли е нещо? What the fuck, смисъл, изглеждат на... Ако са догоре, да, ако са до капачката, да, пито, ама ако са си така, по принцип не ми изглежда много да е пито. Не, може би от синя ми изглежда по... Максимум 10 минути след това видео, след изпълнението на това видео, Ерика тича до туалетна. Аз се подигравах. Много забавно, 2 минути след това и аз тичах до туалетна. За абсолютно съвпадение, че точно 10 минути след като и двете сме пили едно и също нещо, нали, ни се повръща и то се вдига и се връща и то... Да, така че, тук може да се отбележи това нещо, че всъщност, както и тя казва, може наистина от това, че са повръщали, да не е свързано с това, че са пили Lava Bear, защото не се знае преди това какво са яли и какво са пили, нали? Но, нищо не се знае все още, ще разберем по-натам. Като лава, то затова е лава, защото... Малко ми е трудно да гледам това видео, ама се налага. Зригва! Като вулкан! Не консистенцията, не цветовете. Ти си! Потребителите са. Какво има в тези неща? Какво има? Защо се дават на деца? Аз ли нещо съм некомпетентна? Тя ли е некомпетентна? Организмите ли? Какво се случва? И в коментарите на това видео хората пишат, че те са повръщали. Защо никой не говори? Така, значи те хубаво са писали, че повръщат, ама как сме сигурни, че това нещо е вярно? Явим тук коментарите, няма да изпиеш една глътка и да ти се доповръща. Да, по принцип това е така, смисъл ти трябва да изпиеш поне към 5 глътки от тая напитка, че организмът ти да обработи хубаво и тогава вече да разбере, че му се драйфа от това нещо. Нормално то цялата Менделеева таблица е вътре. Добре, както и да е. Тук не виждам коментари от хора, които пишат, че повръщат, но може би има някакви такива, но ако се отлапят, те какво чуят, това пишат, така че... Моля да не се бърка, това не е заяждане с хората, които са го измислили, това е чисто what the fuck ситуация, смисъл, що годе развит, завършен организъм не възприема тези напитки, децата как ги възприемат? Ами може би децата просто имат организъм, който няма или алергия или нещо към съставките, в които са в тези напитки. Се предлага на деца, бе! На деца! Ако има някой, който, смисъл, кажете, бе. Та откъде, бе, брат? Защо говоря така, бе, смисъл? Хора, кажете, ако някой още е повръщал или му е стало зле от тази простотия, някой да каже по дяволите. По принцип да, ако наистина на някой му става зле да напише, защото така ще се вземат някакви мерки. Да, смисъл, ако повръщате, моля ви, кажете, да говорете, защото this is not normal, това се... То аз не знам реално само за тея новите вкусове ли стана въпрос, които са там коледните, или като цяло за всички вкусове, защото
До сега май не е имало такива проблеми от предишните вкусове, които бяха. Предлага в момента навсякъде, в Мистер Пица се предлага, в Драма се предлага. Да, тук реално трябва да се отбележи, че тази напитка наистина се предлага на адски много места. Тя се предлага в вериги, които са бая известни, не са примерно само YouTube канал на техни приятели или някакви затънтени магазини около тях. Те са си навсякъде, смисъл в големи вериги, по бензиностанциите ги има, в Била, доколкото знам, ги имаше. Така че напълно възможно е тези напитки да не съдържат нищо, щом ги има на толкова много места. Ние или нещо не сме наред, хората, които това са повръщали нещо не са наред, какво се случва, ще ви съдя, тем подобни неща. За цветовете, това не са нормални цветове, това ти виждал ли си нещо? Какво не му е нормалното на цветовете, брат? Това, което държиш в момента, прилича на портокалов сок. Ти в портокаловия сок чела ли си какво има? Това, което е нормално да се пие. Степчетата имаха такива цветове. Аз си бърисвах косата с степчета. Той забършнал. По принцип, портокаловия сок, изтискан от портокал, от самия плод, без такива консерванти, захари, всякакви такива неща, има почти същия цвят. Да не кажа горе-долу същия. Така че не знам какъв проблем има с цветовете, но това да не е въпрос. Хлеба вътрешна. It's not funny. It's not funny. Нещо британският ти куца. Казвам, моля да не се разбира грешно. Това абсолютно не е нападка към хората, които са измислили Лава Бер, които са се сетили за тази... Да бе, окей, разбрахме, просто изказваш мнение, окей, няма нищо лошо в това, но понякога, според мен, прекалява с нападките. В смисъл, тя казва, че това не са нападки, ама има моменти, в които наистина прекалява. Идея да продават неонови напитки за деца. Проблемът ми е... Брат, дали е възможно това да са го направили за гледанията, бе? Защото знаят, че Лава Бер в момента гърми, защото е направена от контент креатори, създаващи съдържание за деца. И дали е възможно те да са го направили за гледания? Не ми се вярва, защото чак такива неща да казват, ако го правят за гледания, не, според мен има нещо, не знам. 3 глътки и аз ви връщам тази схема. Разбирате ли защо това е проблем за мен? И защо аз съм ядосана, че... Окей, това видео няма го гледам повече, ще превърта до края да видя дали казва нещо важно. Тук явно гледа съставките. Маркировката под гърлото на бутилката. Бат, това да има... Бат, това е напитка, бе. В смисъл, какво души, да не е храна, че да има аромат. Ти куче ли си усещаш ароматите от сантиметри? То и аз съм си мълна. Коя мозъчна клетка, коя половинка, частичка от мозъчната клетка си казвам, това изглежда... Тя между другото беше казала, че ето този цвят, който държи в момента зеления, прилича на токсичен отпадък. Ами само да ти кажа, че ако си пила сок от зелена ябълка, буквално има същия вкус, че даже по-токсичен вкус. Така че не знам за какво говори всъщност. И пак казвам, аз не защитавам нито нея, нито студио, но като цяло, ако трябва да кажа кой е прав, трябва да изгледам тяхната част. Но за момента това момиче напада без някакви доказателства, защото нямаме доказателство, че дадена съставка в тази напитка всъщност води до повръщане и не трябва да бъде консумирана от хора. По-токсично от токсичните отпадъци. Я да го пробвам! Да, тук между другото спомена това. Така, аз да разберем повече от нещата. Няколко майки ми писаха, ме помолиха да направя да бъда възможно най-издържана, без да крещя ненужно. Това са малко от многото коментари. Окей, да, тук виждаме доста коментари на хора, които всъщност казват, че им е станало лошо, че са повръщали, че братовчетка ми е ходила в болница заради това. Брат, ако това наистина е Ама човек, имам чувство, че ако беше така, щяха говорят по новините. Защото няма как телевизиите да покриват антистудия, ако магазините го правят по някакъв начин. Защото, примерно, те няма те питат, ако отидеш в болница, там да ти дойдат с микрофона, брат, ти що си в болница, ама ако беше наистина, те коментари бяха истински от майки на деца или от деца, те щяха да кажат, да съобщат и това щеше да отиде според мен по медиите, телевизията да го говори там по новините, де бабичките гледат след индийския им сериал.
А това все още не е било казано по новините, така че не знам дали всъщност това не е някаква измислица. И в предишното видео, в което хора споделят, че те са били болни, повръщали са, имали са странични ефекти от напитките Love Bear. Ако трябва, спрете видеото на пауза, прочетете си ги, вижте си ги и така. Разбирам, че това са любимите ви хора, вашите идоли, вашите инфлуенсъри и така нататък. Да, по принцип е права тук, защото реално децата може би пият напитката само защото е направена от известни инфлуенсъри, а не защото е качествена, защото примерно аз ако стана известен инфлуенсър и направя напитка с вкусна и тя сигурно ще се пие, защото съм известен инфлуенсър, нищо, че после ще отрова половината население в България. Но вие сте по-важни. Ако това вие да помогнете, спонсорирате вашия инфлуенсър по избор, означава да си навредите на здравето. Да, факт е факт. Какъвто и да е начин, може би не си струва. Разбира се, има и коментари, които казват, че просто не им е харесало, но не са повръщали. И им е харесало и не са повръщали, което е чудесно, защото ако всички повръщахме след употребата на тази напитка, тя нямаше да бъде напитка, а разхлабително или там нещо от сорта. В момента уж се водило разследване, не знам доколко мога да вярвам на това. Според мен не се води никакво разследване. Ако Анди Студио са казали, че ще го заведат на разследване, то едва ли ще го направят. Но, ако Анди Студио знаят, че наистина няма нищо в напитките им, ще заведат напитката на разследване, за да им покажат, че тези нападки реално не са нужни и че са безсмислени. Тогава вече става лошо за момичето. Обаче, ако наистина в тези напитки има нещо, което кара хората да повръщат, да им става зле и да не им е окей, тогава вече за Анди Студио става много лошо, ако примерно някой извън техния екип реши да направи изследване на тази напитка. В понеделник тези нещица ще бъдат пратени до лаборатория. По принцип, ако говоря за този понеделник, той мина вече отдавна, вече ме петък, когато снимам това видео и никакви резултати не са излязли. Така че или се оказало, че в напитката няма нищо, или пък има и ще го споделят скоро, не знам. От моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят и в случай, че има нещо нередно, ще кажем. И евентуално ще ги съдим. Но ще... Ако има бюджета, безопасно. Чак да ги съдат, не знам, защото ако наистина се окаже, че няма нищо в тези напитки и да не стане обратното. Да не стане обратното, защото това е бранд, това не е ют. Да такова за някакъв бранд, не знам, Анди Студио, после какво ще направят, ако в напитката няма нищо. И здравословна форма. Това е един от моите други проблеми, защото няма да кажа, че нещо е здравословно, и да причинява повръщане не само при нас, а и при много други хора. Следователно, болки в корема и тем подобни нещица. Lava Bear осигуряват на тялото важна част. Добре, тук чете съставките, за които Анди Студио май споделят в тяхното видео на Lava Bear, тъй като чухме мнението на момичетата, чухме, че видяхме по-скоро, че и доста хора всъщност им е ставало зле и са повръщали от тези напитки, пък сега ще видим Анди Студио и Анди и Дени какво отговарят в тяхна защита. Става, приятели, определено с Денката, но чакахме да направим това видео на бъдни вечер, но вероятно повечето от вас са видяли това видео. Аз не знам, това е нехуманно, това аз не знам дали е легално. Захар Мами Днес искахме просто в това видео да изясним някои неща, да ви обясним така малко по-сериозно за напитките и за цялостната им. Искам да кажа, че наистина не отправяме абсолютно никакъв хейт към тези момичета. Напитките Lava Bear. Първият коментар, който е най-често срещан, е дали в напитките има захар. Както е написано и на самият етикет с Zero Sugar, което означава 0 захар. В Lava Bear напитките няма абсолютно никаква захар. Добре, ама това какво общо има с това, че реално момичетата са повръщали? В смисъл, what? Това, че е без захар, дори да има захар в напитките ви, едва ли захарта ще доведе до нещо такова. Но те тук отговарят на най-често срещаните въпроси, без да задълбочат това какво всъщност коментират драмата, да видим все пак натам дали няма споменат нещо. Един много важен въпрос, който всички от вас задават. Как напитката е сладка и няма захар? Захарта, приятели, не е единствения подсладител на този свят. Да, в смисъл те, които го задават, са пак тим умните същества, защото реално естествено, че има други подсладители. Ако няма захар, то не е нужно само с захар да си подсладиш напитката, може примерно с мед.
Бер няма захар, но има сукралоза. Много по-добър вариант от захарта. Има подслонител, но той не е захар. Дали в напитките има кофеин? Напитките не съдържат кофеин. Написано на всеки един етикет. Caffeine free. Това не означава, че има безплатен кофеин. Това означава, кофеин, че не съдържа кофеин. С други думи, приятели, Лава Бер не са. Да, добре, това го знаем. И от тук идва следващият въпрос, който е защо като казваме, че няма кофеин, тук пише енергийна стойност. Енергийна стойност, това се има предвид килокалориите. Килокалориите... Ове, брат, спрете говорите за ненужни неща, говорете по това, което ви питат. За гума на Молив или пък за гума... Да, тук става въпрос за една гума, където едни деца май бяха казали, че в напитката има някаква гума. Защото там на етикета пише гума или не знам си какво. Сега тук те ще обяснят, че всъщност това не е гума, каквато мислите гума. На кола става въпрос за естер гума Или гума арабика. Гума арабика и естер гума са стабилизатори. Естер гумата се произвежда от борова смола, а пък гума арабика от акациева. Това са абсолютно натурални съставки, които Европейския съюз е одобрил за използване в хранителната индустрия. Това не е нещо, от което да се притеснявате под абсолютно никаква форма. Най-накрая разбрахме каква е тази гума, която фигурира в напитките. И ако може Лава Бер да отговори на какво точно в състава. Сега, тъй като вече ви обяснихме за съставките на напитките, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите, обаче ви уверяваме, че напитките няма абсолютно нищо, което да ви накара да повръщате. Нали ми се повръща и то се вдига и се връща. Добре, значи, окей, няма, както аз споменах по-рано, защото щом са приятели на толкова много места, едва ли ще има някаква съставка, която да кара хората да повръщат. Но какво е довело до повръщането на тези всички коментиращи, няма представа. То прави уджу. Лично ние с Дени всеки пием по 3 такива, виждали се и във видеа как ги пиеме. Факт, да, факт. Ами не сме повръщали. Със създаването на напитката за нас най-важното, както би трябвало да е за всеки един човек, е именно здравето. Ние сме минали през стотици тестове. Това е рецепта да е подходяща както за деца, така и за възрастни. Та се предлага на деца, бе! На деца! О, брат, няма връщате там, моля ви се, до сега гледах. Ама как тази напитка, нали не е Брат, имам чувство, че Анди Студио са ми по-малко кринч от нея, бе, брат. Смисъл, what the fuck. Има неонов цвят, цвета на дъгата. За цветовете, това не са нормални цветове, това... Между другото, обаче, тук мога да забележим, че всъщност, колкото и да се лигават Анди и Дени в видеята им, тук, когато трябва, те реално могат да бъдат сериозни. Нещо такова, което е нормално да се пие. Всички осветители, приятели, които използваме в Лава Бер, в напитките ни, са напълно подходящи за деца. Одобрени са от Европейския съюз и са одобрени всички да използваме, както ви казах, отново в хранителната индустрия. И ви го казвам това, защото има една специална графа с отделни осветители, които изобщо не са окей за децата, влияят на паметта им и така нататък. Тук няма такива осветители в Лава Бер. Масово осветителите в Лава Бер са натурални, което е просто още им бонус. Няма проблем, абсолютно окей са, нищо няма ви стана от тях. Виждате в супермаркетите и други напитки, които са с такъв подобен цвят. Повечето спортни напитки, които са, нали, здравословни, с витамини и така нататък, също... Да. Абе, доста напитки с такъв цвят, това го разбрахме, нещо друго съществено казвате. Напитката е винова. Ако аз имам алергия към фастъци, просто няма да ям фастъци. Най-важното е всеки човек да прави информирани решения за себе си. Когато имаш алергия, това вече един личен ангажимент, който ти трябва да следиш. Обвинения, които са отправени реално до този момент, са безпочвени. Няма никакви доказателства. Комисията обаче явно иска да вземат така доста сериозни мерки. Ще ви съдя до дупка Брат, какво е това вил, бе? Казаха, че искат и да ни съдат, искат да пуснат изследвания в лабораторията. В понеделник е тези нещица ще... То ти да са пуснали, нищо не става. Смисъл, вече е петък, никаква информация няма. И до лаборатория от моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят и евентуално ще ги съдим. Ние нямаме абсолютно никакъв проблем да пуснем изследване и да ви покажем какво има на изследването в лабораторията. Обаче важното, което искам да знаете е, че тези бутилки, които бяха в момичета, вече са отворени. Тези бутилки вече са били отворени. Другото, което е в момента, не може да се дадат абсолютно никакви материали. То по принцип, ако отвориш, не може да се направи изследване или какво, то трябва да е затворено. What the fuck? За лаборатория, защото са почивни дни, празници са... Добре, както и да е, мисля, че чухме достатъчно. Не знам на кой да вярвам, докато не излезат някакви резултати, ако въобще това изследване е наистина направено.
няма как да вярваме нито на момичетата, нито на Анди и Дени. Но, сега тук идва голямото но, че ако момичетата се окажат прави, наистина в тези напитки има някоя съставка, незнайно как, защото са приети все пак големи магазини тези напитки, тогава вече за Анди Студио и екипа им става доста лошо. И наистина могат да бъдат съдени, защото те реално причиняват некомфорт в човешкия организъм. Но, ако момичетата не са прави и са направили тези нападки, че ще ги съдат, че не знам си какво, тогава вече Анди Студио, не знам, ама според мен не могат стат нещата така. Ще направят нещо или те не могат да ги съдат реално, защото всъщност не знам дали не могат, защото все пак те направят нападки към бранд, който е голям вече, защото се купува страшно много, тези напитки се купуват страшно много. Не знам, пишете долу в коментарите вашето мнение, вече ще се видим в следващия клип и чао, до тогава.